И така, здравейте на всички! Дойде време и за нашия урок за направата на ето тази спалня. Която изглежда ето по този начин. Сега много се чудих как точно да структурирам урока. Реших, че в крайна сметка повечето хора, които се интересуват от 3D, все пак имат някакво ниво, което са постигнали. Най-малкото знаят как да направят Move, Rotate, Scale, ето такива, нали, най-елементарни команди, така че няма да ги обяснявам тях. Ще видя, според, ако има коментари, хората ще си кажат, така че ще стартирам основно от това да направим стени, без да влизам в подробности, как да завъртим, как да ротейтнем. Ще се опитам да използвам максимално бутоните, без бутоните от клавиатурата, тези, които са в самата програма, защото ако има някой, който се чуди какво точно правя, да не се чудя, да вижда, тъй като аз работя основно с шорткъти от клавиатурата. Така че, нека да стартираме. Правя си в голям прозорец стените. Един нов слой си правя, който ще бъде стени с точка отпред, тъй като ако няма точка отпред, отива някъде надалече. И така, стартирам от бокс, снап на 3, така ще го направя висок 256 см. Зеленото не ми допада, ще го направя леко жълтичко. И така, конвертирам го в Edit Poly, маркирам полигон и му давам екструд някаква стойност. И сега започвам да обикалям стаята. Това е начинът, по който аз правя стените. Всеки може да ги прави по различен начин. Знаете много добре, че 3D Max не е математика, т.е. една задача не се решава точно и конкретно само по един и същи начин, а има много начини да се постигне даден ефект, така че всеки да работи както трябва. В годините съм изпробвала най-различни начини, за мен този е как да кажа, приятен, бърз и така. Обикаляме тук при вратата, екструд, снапваме, екструд, снапваме, екструд. Така. Не, искам сега да дойда насам. Така. Ако имате някакви въпроси, кое как се прави, пишете в коментарите, ще ви отговоря. Ако пък има много хора, които изобщо не им е ясно това, което правя, може да направя един урок на тази същата спалня, само че да е малко по-подробно обяснен, въпреки че това са наистина основите на 3D и би трябвало, който е стартирал малко от малко, да е запознат с тази част, но все пак, ако има такива, които имат конкретни въпроси, нека питат. Ще се опитам да отговоря на всички. Сега този начин на правене на стени е основно за версиите на Max до 2021 версия.
така че който е с по-висока версия от 2021, т.е. 2022 до 2024 са версиите, има един доста по-лесен начин за правене на стени, но ако има интерес към това, пишете, ще ви покажа и на тази версия как се правят стени, тъй като е доста по-лесно, но липсват доста плъгини, като Relink Bitmap и така нататък, които са ми нужни. Така, Bridge. Съединяваме ги с Bridge. И сега това, което искам да направя, е да направя отвори за прозорците тук, отвори за врата, която има ето тук и ето тук. Тоест, искам да направя първо прорези. Така че маркирам тези ръбове на стените навсякъде. Давам Connect. Тъй като имам една височина на подпрозоречния зид на прозореца, който е на 85 см и 210 за вратите. Така че ми трябват два броя срезове, като маркирам си единия. Не ми трябват всички, трябва ми само хоризонталната линия. И този подпрозоречния зид го качвам на 85 см. Ето тук може да виждате как се подреждат нещата. Вратата трябва да е на 210 см. Изравнявам първо с нулата, после 210. И вече имаме маркирани места за прозорци и врати. И сега на полигони идваме и си маркираме там, където са вратите. Да не объркам, да, тук е. И тук е командата отново Bridge. Ето. Сега прозореца, той е догоре, до тавана. Отново команда Bridge. И ето имаме вече врати и прозорци, които са отворени. Сега следващото, което ще направим, е да направим подовата настилка в Top View. Правя си го на цял екран. Айде, нека да бъде така, за да виждате двата екрана. В Top View линия на 2,5, тъй като не работим в 3D, работим в 2D. И започвам да обикалям цялото помещение. Тук вратата е тапетна, така че крилото се намира от тази страна и трябва да бъде включено. Тук вратата е наравно. Така, ето обиколихме линията. И сега, за да бъде направено това нещо като под, му добавяме модификатора Floor Generator. Сега това е един плагин, който горещо препоръчвам, който не го ползва, да го използва, тъй като с него много лесно се правят подове, стени в бани също правя там, както и всякакви други такива неща, които са за плочки и подови настилки. Така искаме подовата настилка да бъде с дължина примерно 160 см на 18 см. И ето имаме вече генериран под. Обаче искам този под, има едни фугички тук, които се образуват. Тях искам да ги махна, т.е. нулирам Grout Lane. След това разминаването е в 20%, т.е. стъпка от 20% се получава тая стъпаловидна. Аз искам да е 25%, да бъде малко по... даже 30%, не, 25% ще го оставя.
Сега височината, която има пода, е 2 см, сантиметър и половина. Аз ще го направя 1,7 см плътна част. Сега ще видите как ще се промени. И 0,3 мм да бъде горната част. Да не е толкова много дълбока тази фуга, т.е. общо 2 см. В Left View, ако дадеме, виждаме, че подлата настилка равни с стените. По принцип това не ми е окей, тъй като сега, когато започна да вкарвам обекти, като спалнята ще бъде готов обект, който ще вкарам, също така ще добавя пуф. Ето, тук може да видим, пуфа ще добавя, врати, прозорци, спалня, нощни шкафчета, облицовка. Тези неща не бих искала да бъдат... Тоест тези неща, когато ги вкарам, те ще влязат на кота 0. Тоест ето тук на това ниво. Тоест паркета ни идва малко нависоко. Поради тази причина аз ще го сваля надолу с 2 см, за да мога, когато вкарам обектите, те да ми бъдат на това ниво. Заради това цялата тази сцена ще сваля и стените с 2 см, за да не се получат дупки ето тук. Така че по Y ги свалям и тях с 2 см, за да не се получат дупки между пода и стените. И ето вече имаме под, който е готов, и стени, които са готови. Така. Сега този под ще си го сложа в един нов слой. Добавям слой, който е изцяло нов. Не, махаме този. О! Да, добре, хайде. Добавяме слой, който ще бъде floor, под, така, с главна буква, за да отиде горе под стените да се подреди. След малко ще отиде там. Стени. Под. И така пода ще дойде, правиме го текущ слой и го добавяме. И така, ето го, подът, който можем да махнем по всяко едно време, да не ни пречи. Което ще направим и сега, за да направим перваз, който да обиколи навсякъде по стените. В Top View. Нещо друго за пода, тъй като пода в крайна сметка има фугички, има не знам какво, хубаво е да бъде отдолу една плътна част да му се сложи, все едно плочата на стаята. Така че какво ще направя? Аз го правя така, копирам си този под, изтривам му флуор генератора. И то остава реално само линията, която сме направили. Давам екструд 5 см примерно и това нещо го прилепям към пода. Ето. Така. Казахме, че ще правиме первази. Така, този под го скривам, за да не ми пречи и започвам отново да обикалям стаята за первази. Всъщност ние може да ползваме отново... Не, всъщност не можем да го ползваме. Добре, хайде, нека ще го ползваме. Добре, взимаме си
Взимаме си този плътния под, който направихме и го слагаме без екструд. Остава само линията, която обикаля. Скриваме пода. Той всъщност е в този слой. Няма как да го оставяме си го, значи. И даваме той да ни дойде на нивото на паркета. Първо го сложихме на ниво 0 и после ще го вдигнем с 2 см, колкото е нивото на паркета. Така. В Top View виждаме как е. Трябва ни да направим дупка ето тук, тъй като тук нямаме перваз, т.е. при вратите махаме перваза, ето направо тук ще го направя, но тук нямаме, трябва да добавим точки. Ето с Refine добавяме точка тук и точка тук, след което изтриваме точно този полигон, който не ни е нужен. И така, перваза ни е готов. Екструд. Нека е 6 см. И шел, виждате, нека да е сантиметър и половина. Така, тъй като когато го правим, вижте как се получава едно деформиране, така че цъкваме тук да изправи ъглите и съответно това деформиране се коригира. Сега това е съвсем базисно правене на первази, иначе може да си ги направим с заобляне и така нататък, което може в някакъв друг урок по-нататък да ви покажа малко по-сложни первази, които да са по-извити, завити. Примерно в класическите интериори се правят по-извити, разни такива допълнителни неща, но за сега това ще направим, което е напълно достатъчно като за по-начинаещи. И така в общи линии под и така нататък са ни готови. Сега нека да си направим огледалото. Аз съм си го начертала вече в AutoCAD. Тази вътрешната линия не ми трябва, затова я махам. Така, това огледало трябва да го отделим от останалите сегменти, тъй като то е заедно с стената, тъй така е влязло от AutoCAD. Ще го детачна като отделна фигура. И така, това огледало му даваме просто екструд. Сега, нещото, което искам да видите е, че при екструд се получава едно назъбване, което може да се предотврати. Ето така, съвсем по най-елементарен начин добавяме точки, както добавихме на вратите, за да може това зазъбване да се изправи. Сами ще видите, като го екструднем сега, как няма да го има това зазъбване. Съвсем произволно, тук няма нужда от някаква супер точност. И така сега му даваме екструд и вижте как ъглите са абсолютно извити. След това го превръщаме в Edit Poly. Маркираме полигона, който е вътре и му даваме Insert. Примерно 2 см и половина. Не, може би 2 см е достатъчно. И даваме екструд навътре. Това ще бъде минус
1 см, нека е минус 1,5, може би. Не, минус 1. Окей. И можем да кажем, че огледалото ни е готово. Просто трябва да се текстурира и сме напълно готови. Сега нека тук да направим тази стойка горе и долу. Така, съвсем произволно. Ние после ще се го нагласиме. Трябва да ни е 3 на 3. Така, 3 на 3. После ще го направим да ни е абсолютен център. След което искаме да се направим един цилиндър. Който ще бъде радиус 3, височина 2,5. Сегменти по височина не ни трябват. Слагаме повече сегменти, защото отново се получава това назъбване. Ето виждате, слагаме малко повече сегменти, до толкова, че да се изглади. И го завъртаме на 90 градуса. Така. И тук го центрираме. Съответно, боксчето го сваляме абсолютно да равни. Така. Може да се каже, че огледалото ни в горната част е готово. Може би този цилиндър да е с радиус 3,5. Да, мисля, че така е по-добре. Групираме го това. И искаме да направим отдолу същото. Затова правим Mirror, команда по Y, Copy. Т.е. това нещо си го копираме в долната част. Така. Маркираме тези всичките елементи, които ни състави огледалото и го групираме, тъй като после ще трябва да го завъртим, да го докараме тук и да съобразиме, тъй като ще има окачени тавани. Сега тези всичките елементи ги слагаме в нов слой, който ще кръстим мебели. Нека да е с точка. Furniture. Мебели и ги добавяме там. Окей, ето вече можем да скрием огледалото. Така. Следващото нещо, което ще направим е да си направим окачен таван. Ето тези сините линии реално маркират нашия окачен таван, който обикаля в тази част. Скривам пода, тъй като много ми пречи. Скривам огледалото. Всъщност то не ми пречи, нека се стои. И сега ще направим набързо окачения таван. Отново започваме с линия. Snap 3, тъй като ще работя в 3D-то директно. И така обикаляме по синята линия. После ще видим, ако някъде нещо се е случило. Ще го коригираме.
Top View си преглеждаме линията и виждам, че ето тук тя се е направила в корнер, в бизие, така че трябва да я промениме просто. Ето тук просто го променяме на права линия да бъде и мисля, че линията ни е, ето тук трябва да я преместиме, тъй като там ни е по-напред стената. Така, за да направим височина, отново екструд. Ще направим окачение таван с височина 12 см, като ето тази част от към спалнята трябва да ни свети. Така че ще направим сега копи, окей. И го мърдаме по Z с 6 см, да станат два еднакви елемента един върху друг. И сега този горни елемент трябва да го дръпнем с 10 см навътре. От тази страна и от тази страна, което ще направим много лесно. Ето така. По Хикс 10 см и по Y още 10 см и таванът ни е готов. Маркираме двата тавана. Групираме. Окачен таван. Тук ще добавим нов слой, който ще кръстим Ceiling. И ще го добавим този таван там. Окей. Сега този таван трябва да го качиме горе на най-отгоре. Така че идваме на снапа. Но тук имаме някакво разминаване, което не знам откъде се е получило, нещо при чертането. Виждате как ето тук има някакъв проблем. Аз ще го оправя бързо, просто вие внимавайте, когато чертаете. Така. Сега идва време да си поставим огледалото на мястото. В Top View с E го обръщаме на 90 градуса и се го поставяме ето тук. Така, виждаме, че цилиндрите не са по средата. Пропуснала съм да го направя, затова сега ще го направя. Така. В Left View се го нагласяме да е до пода. Ето тук ни е пода.
Сега поглеждаме на визуализацията. Тук ни е по-високо, тук ни е по-ниско, така че това е на около 20 см. Сега ще го коригираме това. И тук трябва да стигне до окачения таван. Така че цялата група я превръщаме в Edit Poly. Съответно, свалям го до пода цялото огледало и искам то да бъде на 20 см от пода. Ето така. А горе искам да ми равни с окачения таван. Ето така. И огледалото ни е готово. Така, да скрия тавана, тъй като започва много да ми пречи. В общи линии това е, което е нужно за основните неща в стаята. Сега трябва да добавим едно шкафче, което е окачено ето тук. Имаме дървен гръб, така че сега ще направим гърба. В основния слой ще работим. Опа, бокс. Така. Дебелина 1,8 см. Така. Това ни е гръбчето, което ще бъде облицовката по-скоро на стената. Edit Poly, тъй като тя трябва да стига до долу. 6 см ни беше пода. Така че го местим по Z -6 и така ни е до долу. Окей. И сега искаме да направим -60 е слязло. Какво съм направила? По Z -6. Не 60. Окей. Сега тук ми е черно, много ме дразни това. Ще ви покажа как се оправя. Значи идваме на Preview Presets и тук даваме To Default Whites. И този проблем изчезва, което е изключително дразнещ проблем. Така. Окей. И сега искам да направя едно шкафче, което е окачено на стената. Това дръбче ще стане дървено, така че ще го добавя към мебелите. И така започваме да направим и тези окачените шкафчета. От бокс, разбира се, високи са 20 см. 20 см. Нека да го направя по-голямо. 20 см. Тези стени може да ги скрия, тъй като и те ми пречат. Окей, така е доста по-лесно. И така, 20 см височина на шкафчето, което искаме да разделиме на... Искаме да му направим първо... Всъщност той е 20 см, но това е с таванчето, т.е. 18 см го правиме. Таванчето може да си го копираме, тази част. И тя да бъде 2 см, 2 см за таванче. Като то трябва да стърчи и леко напред, тъй като вижте как е. По Y. 2 см да стърчи. След което искаме да направим тези
аз съм ги разчертала 3 отделения на шкафчето. Ето така. 3 отделения. Те са равни. Така че просто този бокс го разделям на 3 части. Превръщам го в Edit Poly, маркирам тези 3 полигона и им давам функцията Detach, като искам то да бъде детачнато като елемент. Съвсем отделен елемент. Окей. И сега имаме вече, всъщност грешка, извинявам се, детачваме като клонираме. И сега имаме съвсем отделен елемент. За да не стане на вратички, даваме Shell, дебелина на този елемент. Ето виждате. Shell 1,8 см. Леко му даваме да излезе напред с 2 мм, за да се получи тук ето тази фугичка. По височина го сваляме с Edit Poly с, да кажем, 3 см задръжка, като задната част ще я скосиме още надолу, за да се получи така скосена част. Минус 1,5. Мисля, че е достатъчно. Така, сега трябва да направим фуги между отделните чекмеджета. Как ги правиме? Ръбове. Маркираме, не ни трябват всички, трябват ни само тези ръбове. И как ги правиме? Аз ги правя екструд. Екструдвам, няма никакво значение стойността. Има значение разстоянието, което ще се получи. На нас ни трябват някъде 2 мм и половина, за да се виждат по-добре. Иначе стандартно 2 мм. И изтривам с Delete и се получават тук едни дупчици, които просто ги маркирам и давам кап. Съответно тези дупчици вече са запълнени. И нашето шкафче окачено е напълно готово. Единственото, което ще добавя, това е модификатора Chamfer, за да заоблиме малко тези ръбове, да стане по-красиво. Сегменти 2 и да кажем 0,2 мм, за да се избегне ето това. Виждате ли, не знам добре как се получава на деформация. Даваме само смутване на ръбовете. Съответно този модификатор го взимам и го прехвърлям на абсолютно всички останали елементи, за да се получи също. Даже може да го поставиме и на огледалото. Както е така, то ще ни смутне абсолютно всичко. Супер! Добре. Групираме си това шкафче. Окачено шкафче и го прехвърляме при мебелите. Ние сме там. Всъщност то там е начертано. Супер, готови сме. Под стени. Шкафчето сега в Left View искам горната му част да бъде на 80 см. И ето. Шкафчето ни е напълно готово. Така.
Това е, което направихме. И сега вече може да започнем да си вкарваме обектите, които ще използваме в сцената. И така, обектите, които ще ползваме в сцената, това са легло, пердета, врати, облицовка за стена, пуф, контакти, прозорци и завивки. Сега бързо ще го направим. Имаме първо облицовка. Нека да сложим първо вратите и прозорците. Окей. Врати. Ето това са вратите. Имате линкове за тях, за всички тези неща долу в описанието. Ето ги вратите. За този проект съм ползвала най-стандартна врата, т.е. ето тази. Вие може да използвате която врата пожелаете. Така, в топ view. Ето така ще кажа да виждате какво правя. Само ще скрия тавана, тъй като той пречи. Така. Нагласяме се всичките тези неща. Вратите по принцип ще бъде, тук от спалнята се влиза в хола, преходен апартамента, така че трябва вратата трябва крилото й, чакайте да я сваля само надолу, тъй като тя хвърчи във въздуха, не знам защо така. Т.е. крилото на вратата трябва да бъде от към хола. В момента крилото е от към спалнята. Т.е. обръщаме по хикс. Не го копираме и ето крилото вече идва от другата страна. Така. Преместваме си както трябва да бъде. Така. Внимателно си нагласяме абсолютно всичко. Така. По височина също си я нагласяме вратата. Така. Същата врата ще използваме и за банята. Така. Тя е по-мъничка. Готова е и тази врата. Ето я и нея. Окей. Може би тук малко ще добавим. Тук се вижда част от настилката на банята, което не е окей. Така че ще добавим
вертекси, които да може да дойде малко насам, тази част да влезе под банята. Сега ще ви покажа как ще го оправиме. Така. Ето така. Ще си коригираме тази грешка. Готово. Трябва да можете да си коригирате и нещата, ако някъде сбъркате. Сега тук перваза застъпва вратите, затова ще го направим в Edit Poly и ще си го коригираме и него. Така. И насам. Така. Същото нещо ще се случи и от другата страна с другата врата. Тук перваз даже не остава. Да. Окей. Нагласихме си и този перваз. Супер.